Здравейте, YouTube и Вибол, вие сте с Федерик 256 и този път ще снимам на сам. Този страхотен сървър има доста неща и отново имам гост. Да, здравейте хора, аз съм Ретел. Да, вие го познавате от първи епизод на Minecraft. И сега първото нещо, което трябва да направите, като се качите в кола, е да напишете едно. Да. И сега, за да спрете превозното средство, да го изключите, пишете едно. И вече не мога да карам. Друго, което може да правите в този страхотен сървър е да напишете код и да сте смъртен. Да. От тук може да си теглите пари, като натиснете F или Enter. На всеки 55 минути, но аз вече си изтеглих. То ви дава по 500 000. И след следващите 55 минути мога отново да тегляте. Да. Тук има и магазин. Ето го. Малко се преобърнах. Да, и ако паднете по таван, мисля, не може да се обърнете, пишете флип. И се оправяте. Не го мисля. Така, за да влезете в магазина, натискате F или Enter. Да. Заставяте на жълтото и пишете Shop KMDS. И от тук може да си купите тези избрани неща. Излизате и качвате кола. За да си изпълните превозно средство, трябва да напишете ето тази команда. Но трябва да се увеличите, иначе ще ви изпиша, че не може да се пусти превозно средство. Трябва да се увеличите малко. Така. Отново падам. Така. Мисля, че вече се увеличихме. Достатъчно. И си избирате кола. Аз винаги си избирам Инфернус. Така. Пишете едно, като скачите. И за да имате лифта, натискате веднъж мишката и то се появява. И после имате лифта. Да. Аз съм VIP в този сервер. И повечето хора са VIP. И VIP-овете специално си имат VIP KMDS. Да. Ето за първи, втори и трети левел. Може също за VIP-овете да напишат Invisible и става да видим на картата. Друго, което могат да VIP-овете е да напишат RAM. Ще написах правилно. Да. И за да активирате рампата, натискате Crew или Auto. Ако се чуете какво е рампа, ето това представлява рампата. Ето демонстрация. Скачате. Просто да скачате. Да. Като голяма скорче. Да, и от ето този магазин, който е пред нас, може да си купите и зачета. И за да хвърлите зачетата, пишете Дике. И ето, аз хвърлих и моето заче е 5. Падна се 5. Сега VIP-овете могат също и да използват Jetpack. Обикновените играчи нямат това право. VIP-овете също могат да заключват колата си. И да. В този страхотен сервер има също и къщи. Моята къща е на Крострит. Ето сега ще отивам там. Аз съм полицай. И аз съм единственият полицай. Както
Ето тук може да си купите значка, като застанете за това. Пишете код към МДС. И за да си купите значка, тя струва 10 милиона. Пишем Карморне и ни дава оръжие. Да. Сега да ви покажа къщата. Полицейите могат да арестуват заподозрени. За да станете заподозрен, трябва да карате с минимум 221 и вече ставате заподозрян. За да го убиете някой, трябва да сте близо до него, примерно аз съм и полицай идва до мен, пише това и ID-то, примерно моята е 0 и аз сега не съм заподозрян и няма как да стане, защото съм полицай. Има го давате, взимате му 5000, а на вас ви дава 10 000. Да, звучи нечестно, но да, коментарите. Сега ще ви покажа моята къща. Ще пусна траката на мисля. Ето тук. Ето моята къща. Пише името, цена, къщата, ID, там, интериор и за да влезете пишете Enter. Да, и ето как изглежда. Не знаем защо не е оригиналната интериора, но няма значение все пак. За да излезете пишете Exit и излизате. Да, в гаража ми винаги има тази кола. Явно тя си от къщата, защото аз не съм я хвалял. И това са главните части на този сервер. Като говорим за главният админ се казва Begitrix и благодарение на него е създаден този страхотен сервер. Да, и мисля това да е за този клип. Благодаря, че гледахте клипа. Довиждане от мен и приятел.